Какво става, хора? Аз съм Дарк и искам да съобщя, че направих един привейт сервер Darkcraft и ако искате правите кандидатури, отворени са. Това е спална. Тук има един енчантинг, който е грозен. Тук има и един ендър чест, енвили. Опа. В честовете има разни неща и тук съм оставил малко ресурси да се развиват. Хората, които ще влезнат, ако някой влезне изобщо. И това беше от мен. Аз бях Дарк. Лайкнете този клип, ако ви е харесал. Събнете се за мен и чао.